Здравейте, колеги и гости. Първо, леко извинение за закъснението, но не беше по наша вина. Днес ще чуем за един проблем в сферата на фитнес индустрията. Основно по темата ще говори председателя на Българската асоциация за фитнес, за здраве и фитнес, господин Петър Ангелов, който също така е и управител на Атлетик Фитнес. По темата също така днес пред вас ще изразя мнение Петър Ангелов, който е член на управителния съвет на Асоциация Здраве и Фитнес и представител на Gym Realm Technology. Калина Иванова. Димитър Георгиев е това. Ох, извинявайте! Извинете! Димитър Георгиев. Калина Иванова от спортен клуб Body Art Cali и също член на асоциацията, както и Богдана Колева, точно до мен, от Sport City ЕООД. Няма да ви отнемам от времето. Директно давам думата на господин Ангелов да представи проблема. Добър ден на всички. Благодаря ви за отделеното време, за този проблем, който за нас е много важен, но не съм сигурен дали обществеността е наясно колко е все пак е важен за всичките. Ще ми позволите да дала няколко минути за една кратка презентация, да ви запозная с няколко числа в индустрията и за проблема, който съществува. Дано да виждам надписите без очила. То след го знам. Ще се спра за големината на индустрията в България. Заети са около 50 000 човека. Оборот е около 100 милиона, така приблизително, на година. Има инвестиции за над 100 милиона. И обектите са над 600. Над 600 обекта имаме, които са... А потребителите, потенциалните, е трудно да се каже, но са между 200 и 300 хиляди в България. Паралела за Европа, говорим за market penetration, или български термин маркетинговото проникване. В България нямаме точни данни, но е около 5%. Средното за Европа е 7,8%. Като има страни, като... Ирландия, скандинавските страни, където проникването на пазара е над 21%. Това значи, че на всеки 10 човека двама ходят на фитнес или на някакви такива спортни занимания. България сме... Добрата новина за малкия проникване на пазара е, че имаме много на къде да вървиме. Лошата новина е, че базата, на която ние продаваме тази услуга, защото това е услуга, е много малка. Искам да ви запозна само с модела на посредниците, който варира от страна на страна, но в най-общия случай посредника продава на крайния потребител. В случай в България това най-вече ще е на корпоративния пазар, а като отиде в залата, плаща на едно посещение. За да бъда по-ясен, е много просто. Продаваме абонаментна услуга на MTEL, която струва 40 лева на месец, а плащаме за един разговор. Това е най-вече модел в България. Съществуват и други модели, които са изцяло на дигитални платформи, както е представил и собственика на фирмата, който го предоставя на нашия пазар, CoolFit, където изцяло на една платформа, в която онлайн си купуваш абонамента и той съответно плаща на фитнесите за всяко посещение. В другите страни модел е по-разширен, може да се продава и на бизнес до бизнес, може да се продава и на бизнес само на индивидуални клиенти, има и комбиниран модел, но да не се впускаме в тези детайли. Да ме прости, Sodexo, между другото, които са одни от основните играчи на пазара, те вече продават с модела, който е смесени модел, в който продават и на компании, и на корпорациите, и продават вече със своята платформа и на индивидуални клиенти. До тук всичко добре. Тази услуга е добре дошла на пазара. Тя предоставя много по-широк спектър на услугите за крайния потребител и предоставя с една карта възможността да тренираш на най-различни обекти.
Така, има плюсове, има и минуси. В червено са отбелязани минусите на модела, в жълто са с равнопоставеност и в зелено са преимуществата. Значи, доставчиците, посредниците в тази услуга твърдят, че средният приход от един потребител се увеличава. Моделирането и нашия опит тук на пазара сочи точно обратно, че средният приход от един потребител се намалява. Другото, което е твърдят посредниците, че те добавят нови клиенти на пазара, което може да се каже, че е вярно, но дали тези нови клиенти не са стари клиенти на залите, които почват просто да купуват картите на посредника и пак ги ползват. Значи нямаме точна статистика и много трудно се каже така наречене оверлапинг или припокриване, колко от новите клиенти, които са купили тези карти на посредниците, са де-факто стари потребители на пазара. Един факт, който според мен е безспорен, че те действително намаляват разходите за маркетинг на компаниите. Няма какво се лъжиме, много большинството от малките компании в този бранш не отделят пари за маркетинг, защото просто няма тази възможност и от посредниците им се предоставя една безплатна възможност да си маркетират услугата. И последното, което искам да се спра, в нашата индустрия има един термин, който се нарича retention или задържане на клиентите, или може би най-близкият превод, това са лоялни клиенти. Хора, които ходят, са приели фитнеса като лайфстайл, които ходят продължително, не само за един и два месеца. И задържането на тези клиенти е много важен показател за успеха на една компания в този бранш. Това нареси по една формула. Според мен те не помагат за задържането на клиентите, защото клиентът става лоялен към една услуга, към една зала, поред причини, които го правят лоялен клиент. Когато имаш една карта с 600 обекта, ти по-скоро се забавляваш с тази карта, като ходиш един път на плуване, един път на тенис, един път на фитнес, един път на групови тренировки. Но целта е да се постигнат резултати. Смея да твърда, че когато човек ходи повече за удоволствие с тази карта, резултатите са много по-неубедителни, отколкото ако си ходи постоянно в един клуб, където за него се грижат професионалисти, където му следят резултатите и той прогресира напред. Реалните и дългосрочни ефекти в постарал съм се да ги разделя на три групи, защото ефектите са насочени към три таргет групи. Това са потребителите, това са операторите или играчите на пазара и третото е държавата. Значи, да не чета целият текст, но има ефектите, които са върху операторите на пазара, особено за по-малките, това е твърде вероятно доведе до фалити. Какъв е механизма? Значи, малките зали, за съжаление, от 80-90% потребителите вече ми стават чрез посредник. Когато по някакъв начин, по някаква причина не се разберат с този посредник и прекратят договора, те не могат да си плащат задълженията. Това на прост език е фалит. Второто, което е така по-глобално, тези компании, не точно в български случай, но навънка, това са компании, в които са инвестирани огромни средства. Тези средства са инвестирани от финансови играчи, които знаят какво правят и не са инвестирали в тези компании, за да губят пари. Те са дошли да извлекат печалба от пазара. Тази печалба откъде може да се извлече, освен от операторите, тези, които досега са си разпределяли тази печалба. И освен това, тази печалба в случая в България, тя се изнася извън България. Защото печалбата на двете големи играчи, и двете са чуждестранни компании, само изключението е българската компания и затова съм го поканил като представител на посредниците на Jim Real, която е българска компания и която, ако има печалба, тя остава в България с съответните данъци. Последното, на което ще се спра, е какви са ефектите върху потребителите. Върху потребителите в краткосрочен план те са много щастливи, много доволни, защото имат една услуга на много ниска цена с голям спектър, както казах. Но в дългосрочен план тази услуга не може да остане на тази цена, защото тя не е рентабилна, не е устойчива и не е пазарна.
Когато печалбата остане в посредниците, те не инвестират в индустрията. Както инвестират играчите, операторите в момента. Значи, ако останат, говоря собствен опит, ако останат пари във фирмата, те се дава за ново оборудване, обучение на служителите, въвеждане на нови услуги, иновации и пазара се развива. Когато печалбата остане в посредниците, те не инвестират в индустрията. И никой не може да му убеди, че едно събитие в парка, в което са направили, това е инвестиция в индустрията. Печалбата просто ще остава печалба, без да се инвестира. И в дългосрочен план индустрията страда и потребителите страдат. Те нямат възможност за нови иновативни услуги, за едно развитие на пазара, ще плащат все по-скъпо за една услуга с все по-ниско качество. Малко се така въодушевявам, защото го мисля. Сега селектира съм така няколко ясни послания към операторите, да се знае какво следва. Първо, трябва да признаем, че това е световна тенденция. Посредниците са на световния пазар, те са и в България. Те ще дойдат и ще останат. Значи, ние това не можем да го спреме. Не ни е и желанието да спираме присъствието на посредниците на пазара. Те предоставят нова добавена стойност и това е добре. Ако решите да обсъждате дали да работят с посредниците или не, аз това е моят личен избор, аз бих казал не. Бих казал не, защото компанията, която съм създал преди 25 години, е моят живот, моето хоби и моята кауза. И повечето, които познавам в индустрията, за тях е същото. И никой не иска да се раздели с детето си. И затова аз съм казал не. Много хора, 90% си забравили да кажат да. В този случай, ако кажат да, постарайте се да контролирате отношенията ви с тези посредници. Какъв смисъл може да се контролира? Примерно, може да им дадете достъп до залите в определени часови зони. Може да им определите достъп до залите за определени занимания, които не ви върват добре. Може да определите квота, както има случай в нашата индустрия. Квота, примерно, за едни групови занимания, 30% от хората могат да влизат с такива карти, а другите са за вашите клиенти. Има най-различни начини, по които тези отношения може да се регулират и контрола да остане в създателя и в локомотива на бизнеса, а това е оператора. И последното, което е, ако вие имате нужда от тези посредници, проблема е във вас. Мислете за продукта, който предоставяте, защо не е достатъчно добър за пазара да го оцени и го променете. Значи да се вгледаме в нас и да видим какво ние можем да направим с нашия продукт, за да нямаме нужда от тези посредници. И основните послания, които остават за, така, за широката публика, посредниците са тук, те няма да изчезнат. В България специално са взели за нула време, за 3 години са завзели пазара. В Англия, само ще ви кажа, основата на този доклад е и с английските данни, там има само 5% market penetration, т.е. само 5% от залите работят с такива посредници. В България 90%, само за 3 години. За да бъда обективен, трябва да кажа, че посредниците не са само лоши, има и положителни ефекти, както отбелязах преди малко, това е за маркетинг кост, все пак има добаване на нови клиенти към залите, т.е. има и позитивна страна. Много внимателно трябва да се отнасяме при контакта си с посредниците, както казах преди малко. Трябва да се постараме ние да контролираме отношенията, а не те да ни налагат условия. Пак ще дам един такъв съвсем прост пример. Когато 90% от приходите идва от посредника, ти вече не можеш да си контролираш цените, значи прайсинг модела или ценообразуването не можеш да го контролираш, ти си длъжен да се съобразяваш с пазара, което те са определили на пазара, не можеш да си контролираш часовите зони, изобщо контролът ти вече не е в тебе. И моят съвет към всички собственици на бизнеси е да се постараят, ако имат такива отношения с посредниците, да си запазят контрола. Преди ви благодаря за вниманието. Значи, последното изречение, което е много важно, пак го подчертавам. Целта на тези посредници е да вземат пари от пазара. Те трябва да си изкарат инвестициите, трябва да си оправдават доверието на инвеститорите. И тези пари се взимат от пазара, те се взимат от нас. Няма друг начин.
Те не се взимат от потребителите, взимат се от операторите. Печалбата, когато се вземе печалбата от операторите, няма пари за инвестиции, няма пари за развитие, т.е. пазара и потребителите страдат. Благодаря ви за вниманието искрено и за времето. Благодаря на господин Ангелов. Имате думата за въпроси, след което или може би някои другите участници, искате ли да... Аз бих насочил вниманието да кажа все пак защо съм избрал колегите, които са в панела. За да бъдем обективни, съм избрал представител на посредниците, това е Димитър Георгиев. Той може да каже от страна на посредниците как изглеждат нещата. Двете красиви дами до мене са със собствени бизнеси, с много годишен опит в бранша, които са избрали да се откажат от работата с един основен посредник. И те могат да споделят опит, да дадат кураж на всичките други, че не е толкова страшно и това не ги е довалело да фалит. Може би Калина да сподели личен опит. Аз нямам много да говоря, защото Пепи каза всичко, което трябваше да се каже. Искам да окуража абсолютно всички колеги, че няма нищо страшно и че няма да фалирате. И ако вие имате един качествен продукт, продавайте го на цената, която си заслужава. Не на цената на имитиращия продукт. Нашия труд се обезцени и аз не смятам, че трябва да работя чрез посредник. Калина, извинявай, но може би наистина е добре да кажеш какъв конкретно беше твоя пример. Защо се отказа? Аз работех с Benefit System, в случая Мултиспорт, и около 6 месеца всъщност аз работех за тях. Това се оказа в крайна сметка. Аз казах и на много колеги, че аз също съм инструктор, работя повече от моя персонал, а пък всъщност за мене не остават никакви пари, аз работя за да плащам на моя персонал, което... И найема. И найема, да. Не смятам, че... Мисля, че съм квалифицирана достатъчно, продължавам да се уча, продължавам да ходя по курсове, човек цял живот се учи и не искам моят труд да бъде обезценен. Мисля, че имам и лоялни клиенти, които ценят нашия труд. И да искам само да ви кажа, че очаквах много по-голям спад. От 1 юни съм без Мултиспорт. Всъщност само 30%. Като имате предвид, че сега е и летен период, хората пътуват по морета. Така че просто ви окуражавам да не ви е страх. Не се страхувайте, защото ако бъдем задружни и всички кажем стоп, знаете си качествата, мисля, че нещата ще се подредят. Защото трябва да гледаме в дългосрочен план, не в краткосрочен. Господин Георгиев, дали искате и вие да допълните от ваша гледна точка? Здравейте. Според мен нещата са малко по-различни, като представите от другата страна. Основният проблем, който имат всички в момента, е цената на услугата. Истината е, че цената на картите е много ниска. Никой нямаше да има проблем, ако тези карти струваха 80-100 лева. Съгласни ли сме? Така. Така е. Добре, винаги ще има противовес. Това няма как да не. И няма и те нямат интерес към тази карта. 20 лева и друга карта. Не, аз говоря за по-масовия пример от обекти, където... Там всички са обекти хората, това не е масово. Вижте сега, услугата е насочена към корпоративни клиенти основно. Другото, което може да видите, според мен има много други примери. Това е един вид marketplace. В случая какво се случва? Събират се много клубове заедно и се предлага тяхната обща услуга. Има много примери за подобни неща в други индустрии. Стандартното фи е между 10 и 30% в зависимост от индустрията, която тези посредници взимат. Много хора ще кажат, че това е твърде много. Истината е, че ако се опитате да направите същите маркетингови разходи, еквивалентно, и да имате достъп до същите клиенти, няма да ви излезе по-евтино. Посредниците са докарали в момента страшно много клиенти от корпоративния пазар, които иначе нямаше да бъдат клиенти на спортните центрове.
Проблема в момента... Това е спорно. Ми... Значи това не е факт. Вижте разликата в посещаемостта си преди 2-3 години и сега. Откъде се появиха тия? Не бих желал да споря, но бих могъл да кажа, че картата, която струва много евтино и се спонсорира от фирмата, честотата на посещение, цената е проблем. Ще се върна на цената, това е много важен въпрос, но посещенията са много по-малко, отколкото човек, който си е купил карта за конкретния... Значи в случая всички имаме проблем с конкретен, извинявам се, един от операторите, който беше споменат. И основният проблем според мен е в политиката, която се прилага в момента, е липсата на нива. Какво имам предвид? Продаваме един и същи продукт на всички клиенти. Съжалявам, обаче вашите клубове не са еднакви. Не може един клуб, който картата му струва 30-40 лева, да бъде сравняван с клуб за групови занимания, който примерно месечния абонамент струва над 100 лева. Това е основният проблем в момента на услугата. И докато го третираме това като маркетингов разход за вземане на пазар, ще има последици, такива каквито са тази среща в момента. Преди, държи Богдана да си изкаже. Но преди, понеже става въпрос за цени, основният проблем не е съществуването на посредниците. Не, те са добре дошли. Основният проблем са лошите пазарни практики, прилагани от един от посредниците и няма да го мълча кой е, това е Benefit System. Лошите пазарни практики са, че то работят на дъмпингови цени и другата лоша пазарна практика, те се стремат към монопол. И това не са само приказки, защото ако се върнем в Полша, аз лично съм ходил до Полша и съм проучвал нещата, те владеят от 2 милиона пазар, те имат общо с две карти, които продават, имат 1 милион и 200 хиляди потребители. Това са 60%. По всякакви стандарти това е абсолютен монопол. Целта, която опите, който имат в Полша, те се стремат да го приложат тук. И ако ние не направим нещо, те ще го направят, защото 75 000 карти според техните репорти са продадени. Според мен пазар е около 200, между 200 и 300. Значи те минават над 30%. Това мисля, че по български стандарти е монопол. Значи подчертавам, главно една компания се възползва от недобри пазарни практики, монопол или стремеж към монопол и дъмпингови цени. Здравейте! И аз да изкажа моето мнение по въпроса. Аз се спрях да работя с Benefit System, мултиспорт, още преди 2 години. За разлика от Кали, която пресни така има наблюдения. Знам колко е било сложно и трудно за нас да минеме през това време, в което да направим работата така, че да бъде здравословна за нас, за колегите в бранша и за клиентите ни. И всъщност много до голяма степен ми се припокрива мнението с мнението на Петър. Най-важни в тази игра са нашите клиенти. За да имаме лоялни клиенти, ние трябва да знаем как да работим и какъв продукт да предлагаме. Аз работя в този бранш от 20 години и сме работили много преди мултиспорт да съществуват. Нашите клиенти са били в залите не по повод на мултиспорт, а по повод на високото качество на услугите, които предлагаме. И разбира се, тук отново не съм съгласна с колегата, до голяма степен ние също очаквахме по повод на работата ни с посредниците да се радваме на нова клиентела. Но всъщност реалната истина е, че не стана точно така. Да, появиха се нови клиенти, които мигрираха из залите, които са част от портфолиото на въпросните карти, за да тестват тук и там различни услуги. Но всъщност това не са онези клиенти, на които ние разчитаме, но онези сериозни, лоялни клиенти, които стават реална част от нашия бизнес. И станах свидетел на това, че огромна част от нашите клиенти, които ние сме изграждали с години наред, с труд, с любов и с усилия и отварям една скоба, всеки ще ме подкрепи в нашия бранш, тук виждам страхотни професионалисти. Това не е бизнес да гледаме хората на 5 лева на цяло и да броиме залата дали са 5, 8 или 10 човека. Ние сме един специфичен род хора. Работиме с любов и с грижа към всеки един клиент. Не би следвало да изпадаме в ситуация, в която сме в момента, да се бориме, да се издържаме, да се бориме с зъби и ногти, да задържиме персонала,
да си плащаме наемите и сметките и общо взето да е една борба, в която изгубваме фокуса и центъра на нашия труд. А фокуса и центъра на нашия труд е клиента. И това той да е доволен от това, което получава, ние да ги възнаграждаваме с внимание, с любов и с грижа, да имаме финансова стабилност и независимо да инвестираме в себе си, в персонала, в надграждане на това, което правим ежегодно, в хармонията на това да работиш с грижа и любов към всеки един, който влиза в тази зала, защото всъщност нашия бизнес е направен за това ние да се грижиме за хората, за тяхното здраве. Няма как да се грижиме за здравето на хората, когато ние сами работиме в нездравословна среда, опитвайки се да оцеляваме и да се бориме с ужасно некоректни практики към момент. Не може един така наречения агрегатор, в момента реално на пазара той става и оператор, ще ме подкрепят всички колеги, защото Benefit Systems правят тяхна верига фитнес центрове, които вече са 5-6. Аз ще се спра по-подробно с малко на това въпрос. Да. И тук вече говорим наистина за една реална нелоялна конкуренция. Разбира се, аз не съм враг на тези карти, дори и към момента нашата верига фитнес центрове работи с конкурентната фирма на Benefit System. Аз подкрепям тях, защото смятам, че когато има конкуренция, някакси здравословната среда е по-адекватна. Работила съм в този бранш, когато сме били и конкуренти и с Пепи, и с всички, които сме тук. И винаги това, че имало конкуренция между нас е било страхотно, защото е дигало нивото и ни е давало сили да надграждаме себе си и да предлагаме все по-нови и по-хубави продукти. Сега в момента единственото прекрасно нещо, което се случва от тази лоша среда, е, че сме всички заедно. И аз съм убедена, че всички заедно... Тук не е въпросът дали ще бъде категорично не или частично не, но сме със сигурност много по-силни, защото това е... Аз лично от 20 години се занимавам с това нещо. Обожавам работата си. Изпаднах в ситуация, в която последната половин една година удовлетворението ми, усещането ми за така кефа от работата, който трябва да изпитваме, се намалява. А това не е желателно за всеки един от нас. Ние сме хората, които трябва да генерираме положителната енергия и емоцията в бизнеса, в нашите служители и най-вече в нашите клиенти, защото това е един кръг, който се завърта обратно към нас. Затова без въобще да се притеснявате, да, минахме през много сложни етапи в това, че не работихме с мултиспорт, но оцеляхме, защото се оказа, че много наши лоялни клиенти ни подкрепиха, за което съм им безкратно благодарна. Това значи, че всъщност... Ние сме положили нужните усилия да им предложим това, от което имат нужда и все още съществуваме. Ще ми позволите без въпроси, значи, т.е. без въпрос, предполагам, че всички се питат, добре, ние сега в момент биеме тъпана, биеме камбаната, какъв е изхода? На къде трябва да вървиме? Значи целта на тази пресконференция е първо да съобщиме все пак с благодарение на този доклад, който идва от чужбина и на нашите сведения, каква е реалната ситуация, защото много хора, които участват на пазара, те не съзират реалната опасност, дългосрочна, при работа с посредниците. Бих искал да благодаря на Андро, който ми напомни няколко неща. Какъв е пътя? Какво трябва да се направи? Едно от нещата ние като асоциация, които може да направим, аз смятам да предложа на управителен съвет да сезираме КЗК за не пазарни практики. Какво имам предвид? Значи, имаме дъмпингови цени, имаме стремеж за достигане на монопол и скоро разбрах, че всичките разходи, които компаниите правят, те не се облагат с данъци. Тези разходи, те се облагат с данъци. Значи има обществен ресурс, който се ползва за да се налива в тези посредници. Най-вече в полската фирма Benefit System. Това са на всичките парите, не само на участниците в индустрията, на всичките наши пари. Не се плащат данъци върху тези разходи, за да може да печелят тези посредници. Това е много важно. Другото, което е, както Богдана го спомена, искам да го подчертая, говорим за Benefit System. Техните амбиции от Полша и тяхната практика се въвежда и тук. Те стават и оператори. Пак благодаря на Андро ми обърна внимание. Значи, ако са посредници, да бъдат посредници. Но те са и оператори.
Значи, вече другото, което е, те, седейки на входа и на изхода, т.е. какво значи на входа и на изхода, те взимат пари от потребителите, от компаниите най-вече и плащат на фитнесите. Значи това също смятам, че не е и същевременно и са и оператори. Това не е добра практика и вече юристите ще кажат какви основания имаме да пуснем тази жалба. Благодаря за сега. Аз искам още веднъж да се намеса, защото лично аз смятам, че най-правилното решение, което могат да вземат колегите, е да работят върху най-ценния ресурс, който имат, и това са техните клиенти. Защото всъщност клиентите са тези, които, аз съм убедена, че голяма част от тях в момента не знаят какво се случва в нашата кухня. Тоест те идват, спортуват при нас, усещат го. Има и много хора, които имат усет и усещат напрежението, в което се работи в тази сфера. Особено колегите, които се занимават с групови тренировки, там напрежението е доста сериозно. При нас поне в самите фитнес зали не е толкова изразено това напрежение, но конкретно там, където има инструктори по групови занимания, там нещата са доста по-сериозни. Клиентите трябва да знаят какво се случва. Аз лично така процедирах. Когато започнах да усещам какво става, аз просто събрах хората в групите, в които се събират, с груповите занимания, в фитнес залата и им давах информацията. Това са клиенти, които ние сме изграждали години наред и в момента, в който те узнаят, че всъщност бидейки притежатели на карти, които струват в пъти по-евтино от реалната цена на нашата услуга, те започват реално да имат обратна връзка какво се случва. Защото ние никога не сме били евтина услуга. И няма как да искаш да е една услуга да е евтина, когато тя изисква толкова много усилия и работа в поддръжка на един фитнес, в непрекъснати инвестиции, в непрекъснато надграждане на квалификацията на кадрите, в иновации, защото това е нещо, което то се случва по света. А ние в момента, оцелявайки, взимайки някакви смешни, буквалния смисъл на думата пари, се опитваме да даваме адекватно качество и Пепи е абсолютно прав. Рискуваме в някакъв даден момент да предлагаме ужасно ниско качество на услуга. Защото ние самите буквално ще се бориме просто да работиме, за да се издържаме. И някаква жестока борба да става за това да запазиме качествените инструктори, които също гледат своите интереси. Поне това се случва и към момента и това е най-важното, да се вземе адекватно решение реалната цена на тази карта, така наречена посредническа, да бъде наистина отговаряща на реалните стандарти. И както каза и колегата, за мен една такава карта не трябва да струва под 100 лева, а дори и повече, защото тя включва неограничен брой посещения в неограничен брой обекти. Тя не трябва да е вътрешна конкуренция на фитнес залите и на залите за групови тренировки, а трябва да е една добавена стойност на някой, който иска да има разнообразие в спортното си портфолио. Като искаш да спортуваш в даден фитнес, не е нужно да си купуваш карта Мултиспорт, за да тренираш в него. Купи си карта от дадения фитнес и бъди негов член, лоялен. Но докато се предлагат три пъти по-евтини карти от реалните ни цени, разбира се, клиента ще предпочете да си купи по-евтина цена и да използва същата услуга. Но това е временен ефект. И още веднъж аз също апелирам, гледайте на нещата в дългосрочен план. Защото в краткосрочен там нещата се получават частично. Но те, доколкото, нали, като имате пей, че аз от две години не работя с Мултиспорт, но съм изцяло в средата, виждам, че последните 6 месеца доста се променят. Тук има колеги, които работят с тях и могат да кажат какво се случи последните 6 месеца. Многократно им се свалят цените, които им се дължат от посредниците. Същевременно разходите продължават да са същите, дори и се дигат. Тоест никой не се заинтересува от това, де-факто ние като оператори, какви са нашите потребности и нужди, за да предлагаме високо качество на услуга. Мисля, време е за въпроси. Благодаря. Явор Димитров съм, от 15 години съм в бранша. От 2 години имам собствена зала, работя и с трите фирми за посредничество. Имам въпрос конкретно към, съгласен съм с колегите, с господин Ангел, с Богдана и другата колежка. Конкретно към фирмата, първо апелирам, нали, поздравявам ви, че сте българска фирма и парите остават тука.
При мен около 10 или 15% от приходите се уповават на тази фирма. На тези фирми, трите общо. Въпросът ми е следния. Когато, не знам дали сте от Benefit System, ви притискат за да продавате толкова ниско, но когато вие плащате на нас на еднократно посещение, човек, идвайки при нас, аз като треньор и като специалист мога да му кажа, че най-добре за него е 4-5 пъти седмично да посещава, което е реално така, колегите се съгласат. Къде ви излиза края, като продавате, смисъл, къде ви е реално печалбата, защото вие като посредник трябва да печелите, нали? Като продадете на 30 лева или на 40 лева карта, той идвайки 5 или 6 пъти в месеца, в седмицата ги избива тези пари. Благодаря. Така, първо, ако визираме нашата услуга, това беше първо маркетингов ход наш, ние да опитаме да запълним празните часове на самите фитнеси. Тъй като сами знаете, че пакета, който е за 30 лева, важи до 4 часа и е валиден само за хора до 26 годишна възраст. Това беше валидация на услугата, да видим дали самата ни система работи коректно. Вече новите пакети, които ще пуснем в най-скоро време, цените не са такива. Ние се базираме на статистиката, че в дългосрочен период от време средната посещаемост на един човек е между 6 и 7 пъти. Да, разбирам, нали, вие ще искате човека да идва 4-5 пъти при вас на тренировка, на седмица. Но в дългосрочен период от време, в рамките на една година, това не се случва. Човек се разболява, отива да пътува, случват се много неща. Сега какво ще направим ние, ако, нали, сметката не излиза? Единственият вариант за нас е да вдигаме просто цената на услугата към крайния клиент. Не мисля, че ние сме в позиция да сваляме цените на самите спортни обекти повече, тъй като те са и без това доста ниски на цена на посещение. Предвидили сме някакъв бюджет, който ще инвестираме в пазара, за да видим дали сметките, които сме направили, са правилни. Но това е честният отговор, който мога да дам. Нямаме намерение да ставаме оператори, въпреки че частично чрез фирма, свързана с нас, няма какво крие, нали, фирмата ни е част от групата на Лоутопия, имаме един катерачен център и един парти център. Но това са съвсем други бизнеси, които аз не мисля, че са конкуренция на фитнес индустрията в България. Колегите от медиите, имате ли въпроси? Бих добавил, че ако искате, нали, да се противодейства на мултиспорт, няма твърде много време. Защото в момента те са оператори. В Полша имат участие в над 146 спортни центъра. Модела мултиспорт, нали, се говори и се спекулира много, нали, кое е вярно, кое не е вярно. Това едва ли ще го изчистим с един разговор. Но въпросът е следния. Значи, или, както каза господин Ангелов, да сте оператори, или да сте посредници. В случай, вие сте в качеството на посредник. Не може един човек, това е конфликт на интереси. Не може аз да почна да подбивам вашите цени и да правя вашите карти. Защото реално ние операторите всичките, ако примерно в моя локален обект всички офиси и всички банки са доволни, им е удобно, им е хубаво, аз наистина мога да влеза за конкретно за този обект. Вас съм ви допуснал, защото сте иновация като смарт телефоните и може този човек като отиде на командировка в Варна и аз нямам там зала във Варна и не мога ползва тази зала моята, с моята карта да ползва всичките мои обекти, да ползва чрез вас, нали? Това е идеята на всички. Но реално погледнато и колегите могат да кажат, един човек, който спортува и наистина спортува, той спортува около 15, 16 до 20 пъти в месец. Никой нормален човек, който спортува, не ходи 6 пъти в месец. 6 пъти в месец е абсолютно недостатъчно. Основната група спортуващи обаче не е толкова голяма. Много хора биха искали да спортуват. Има много статистики международни за средната посещаемост в едногодишен план. Нали, трябва да се има много сериозен предвид и за каква възрастова граница от хора говорим. Нали, при младите хора нормално е, нали, ние виждаме случаи с наши карти вече и по близо 30 пъти, нали, на месец, което, нали, на един човек след определена възраст е
така да кажем, много оптимистично и трудно. Пак казвам, тази карта ние сме пуснали с идеята да събудим младия пазар. Не очакваме от тази карта да печелим. Даже очакваме от ниския пакет по-скоро да губим пари в дългосрочен план. Но по-големите пакети, там нещата стоят по по-различен начин. И пак казвам, основата на тази услуга е не да се продава по-евтино и не ние да продаваме карти и да се надяваме хората да не ги ползват. Това е основният проблем. В момента се продава продукт масово, в който компаниите се надяват той да не бъде ползван. Това е проблема. И на тази цена. Не компаниите, посредниците се надяват да не бъде ползван. Посредниците да не го ползват. Това е лошо. Извинявай, Димитър, само да вметна ясно и точно да го кажа. Основната наша цел, както каза Богдана, в нашия бранш е повече хора, и това е мотото на асоциацията. Повече хора, по-активни, по-често. Това искаме ние. Така се създават устойчиви навици за трениране, за здраве. Каквото и да разправят посредниците, посланите им към пазара, техният бизнес модел сочи точно обратното. Те искат да продават колкото може повече тези карти и колкото по-малко да плащат на фитнесите. Тоест, тяхната цел, прикрита или не толкова прикрита, е да взимат много на входа, много пари и да плащат колкото може по-малко накрая. Това е. Така съблечено до кости, това е положението. Значи това би било така, според мен, в случай, в който услугата цели монопол. А при тези цени, които са в момента на картите, единственият вариант е една такава услуга да бъде печеливша е монопол. Съжалявам, ама това е положението. Ако искате карта да се продава по 40 лева, трябва да се продаде на страшно много хора и цените да бъдат натиснати страшно надолу. Това е. Но на една карта от 40 лева ние няма как чисто финансово да съществуваме. И са от сметките няма как да ни излезнат. А и пазара не е толкова голям. И най-малкото години наред ние сме изграждали, тъй като и Петър е с верига, ние също сме с верига. Винаги има една хигиена в нашата конкуренция. И тя е била така едно лоялно позициониране на обектите, които сме правили. Никога не бихме си позволили да направим фитнес центрове буквално врата до врата, един до друг, защото това не е бизнес, в който ние броиме милионите. В крайна сметка това е бизнес, в който ние искаме да имаме хармония в това, което правим. И никога не сме правили това, което в момента се случва. В дадения случай пред един от нашите фитнеси в момента въпросните агрегатори и вече оператори отвориха буквално два фитнеса срещу нас, един до друг. Ето тук вече говориме за агресия. И говориме за... Тук вече няма хигиена на работа. Говориме за това как ние трябва да се бориме за всеки един клиент, а това не е естеството на нашата работа. И ако има институции в тази държава, които биха по някакъв начин застанали зад гърба на български фирми, които работиме толкова дълги години, генерираме обороти, плащаме своите данъци и сме тук от толкова много време, сега е момента да го направят, защото ние сме хората, които имаме много семейства, които храниме с нашата работа. Това са много персонал, това са много хора ангажирани в вноса на уреди, в поддръжката им, в изграждането на нови фитнеси, в интегрирането на нови системи, в внасянето на нови тенденции в този фитнес, във всичките ни фитнеси. В дадения момент ние съществуваме. Никой не печели от това нещо. Държавата също не печели, защото дори приходите, които в момента се генерират, и Пепи го каза, голяма част от тях излизат извън България. Дори работата ни в момента е такава, че ние не подпомагаме българската икономика. А живуркаме. Ако на някой му се живурка, нека да продължава да работи така. Ако на хората искат да имат самочувствие и желание и удовлетворение от това, което правят, сега е момента да променят това статукво и да тропнат по маста, защото всъщност ние всички заедно сме доста силни. Въпросът е кой има дупе за това. Във връзка с това ще използвам тази много добра трибуна да каже, че всички участници на пазара, включително и мултиспорт, както Судексо, члена на асоциацията, всички са добре дошли. И когато имаме едно предизвикателство, да го нарека, на пазара,
Колкото повече хора са членове на тази асоциация, толкова по-силна ще бъде, тя е по-представителна. Понеже времето доста напредна, аз ви предлагам ние да сложим точка и мисля, че никой от вас няма да откаже да бъде на разположение на колегите при евентуални допълнителни въпроси. Благодаря на всички за отделеното време и внимание. Желая ви приятен. Кажете. Ние може да си говориме тук, каквото си искаме. Много са хубави думите, които ги говорите. Думата конкуренция изключва нелоялна практика. Те са две противоположни явления. Конкуренция с нелоялни практики не се прави. Конкуренция се прави с качество, с услуга, която може да допринесе за нещо положително. Нелоялните практики свалят надолу нивото и това конкуренция и нелоялни практики са две различни неща. Ако си говорим винаги в този състав 10-15 човека, миналия път бяха 2-30, не виждам никакъв смисъл от тия разговори. Или Пепи и двете дами да асоциират едно телевизионно време, дискусия, ако трябва по Атена, за да се даде публичност, или само си тупаме топката, а докато умните се наумуват, лудите се налудуват. Те ще вземат пазара, така или иначе. Разбирате ли ме какво искам да кажа? Не е това начин. Това дали разбираме, предполагам, че не е към панела, ами към... Към всички, да, към всички, не към панела, към всички. Към аудиторията, която значи, се надяваме да достигнем, да. Значи, ако ние се опитваме тук само да разсъждаваме постфактум какво точно се случва, то ще се случи и без ние да предприемеме каквито и да било действия. Веднъж, пример, веднъж ми се случи на бензиностанция да ми заредат топло гориво. Почти съм сигурен, че тук поне 5 човека са ме видяли. Излязох срещу Лукойл и срещу Петрол в интервю за начина на кражба на горива от крайния потребител. Излязох по телевизията. И то не е веднъж, няколко пъти. Точно за това днес дадохме тази пресконференция. Другият въпрос е какъв е интересът на колегите от медиите към темата. Вероятно, тя все още изглежда доста екзотична и предполагам, недостатъчно се усеща идеята, но се надявам, макар и така скромното присъствие на колеги, да отпуши малко говоренето по темата и рано или късно ще има чуваемост. Аз имам възможност да асоциирам телевизионно време. Добре. Лично. Аз ви предлагам да си го обсъдим след това. Ще го обсъдим след като завърши пресконференция. Много благодаря на всички. Желая... Калина, няма ли нещо от Капитал да попиташ? Ти си лично, не? Добре. Защото само да кажа, че Калина все пак е журналистка, която е написала две обширни статии по темата. И то в една много представителна медия. Добре, Калина, за лично тогава. Налично. Добре. Да благодаря на всичките все пак за присъствието. Ние от асоциацията ще продължим да се видим. Добре? Само последно, за да възбудим интереса на журналистите, да им кажем, че от цялата тая работа, ако загубят спортните центрове, губят техните деца и тяхното здраве. Абсолютно е така. Абсолютно. Много правилно попълнение. Защото ние това, което правим, не го правим само за сегашната генерация, го правим и за хората, които идват след нас. Всеки, който се занимава, знае, че в фитнес индустрията самия бизнес е, как да кажа, хората се сещат за вас с добро, грижим се за здравето на хората и те идват с желание. И по този начин се губи цялото здраве на нацията. Губи не е само дали Benefit System или някой друг ще изкара 2 милиона повече или по-малко. Света няма да свърши, но ще загуби цялото общественост на България и младеща. Много добро попълнение, да. Добре, благодаря и довиждане. Извинявайте.